В нашата листа са едни безстрашни хора, мои лични приятели, които познавам много години. Всички са от Русе, всички са били зад граница, сега всички са тук и искат да живеят и създават семейства в Русе. Първо искам да покажа на зрителите във всеки един мой офис, защото имам 4, във всяка една моя дневна стая и спалня, аз имам това нещо. Това го няма в нито един друг офис на Републиканци за България. Това са едни мои идоли. Всеки в различна сфера, всеки е запомнен от света, целият свят, не само от българите. Това е листата от мои приятели, които в изключително кратък срок моментално казаха за тебе, за стами, за каквото кажеш. Дори не са ме питали коя е партията. Живота ме е срещнал с повече от тях още от дете. Борис Келев, завършил университета в Русе. Завършил международния колеж в София. Бил една година в Америка. Минал през всичките длъжности на един от най-добрите хотели в Атланта, Джорджия, където доскоро беше най-голямото летище в света. В момента се е върнал в кулинарията, в ресторанта на университета. Обучава хората, които в момента учат в кулинарията. Невероятно, че е изключително чист човек, без грехове, без никакви провинения в своя живот. Друг мой съученик, който познавам от дете, е Диан Пенчев. Бил е зад граница. Завършил е Стопанската академия в Свищов. Ходил е къде ли не. Но винаги е искал да живее, да създаде семейство в Бяла и в момента работи в Бяла. На четвърто място е Георги Павлов, с когото аз срещнах преди около 15-ти години чрез общи приятели. Той е роден и живее в Русе, семейството му от Пиргово. Много добре знае проблемите буквално в областта, не само в общината. Изключително борбено момче. Това, което правят с друг мой приятел, мотоклуб Дунавски братя, е нещо наистина невиждано. Или поне много малко мотоклубове са го правили в България, особено събора, който те ще организират тая седмица, петък, събота и неделя. Предната година минаха над 5000 човека там. И всичко е на техни разноски, на техния труд. Повечето от момчета в клуба са от Русенска област. Просто това, което те правят, е нещо нечувано, невиждано поне за мен. На пето място е Цветан Ганев, когато аз познавам от дете. Един изключителен човек, много добър футболист, треньор, лицензиран треньор от 2005 година. Той е в град Бяла. Той е човек с качества, които има да работи с деца предимно. Той може да отиде във всяка една школа в България, но той обича град Бяла и доскоро беше треньор на Бенковски Бяла, но беше освободен от управата на града, след като той сам си подаде оставката по лични мотиви. Той е човек, на мене ми помогнал да се изгради като характер, защото аз знам какво е той да тръгне с един автобус с две възрастови групи, деца и юноши, от Бяла за Силистра 3 часа с автобус или да пътува по Тутракан и с цяла Русенска област и да бъде отговорен да поеме ангажимент пред родителите на тия деца и да вижда как той създава личности и как децата придобиват умения. За което аз винаги съм адмирирал и подкрепил и винаги с което мога да му помогна, ще му помогна. На шесто място стои Андреев. С него живота ме срещна в Штатите. Той е русенец, завършил в Русе. 2003-та е емигрирал и той е за мен един IT магиосник. Много хора работят компютърджия, но той наистина има завидни успехи. Това могат да го оценят IT специалисти. Изключително позитивен човек, само адмирации, върна се, купи си имоти в Русия, иска да живее. Тук също има бизнес, просто той е човек за мен невероятен и той много може да помогне за електронното управление в България с опит, доказан опит. И на последното седмо място е един мой приятел, който познавам също от дете. От 5 години се бори в Великобритания. Има собствен бизнес. Винаги е искал да се върне в Русе. Откакто аз съм в Штатите, търси вариант да дойде при мен в Штатите, но неуспешно. Винаги съм казал, Денка, България и Русенска област и Бяла е място, където ние може да сме щастливи. Ние да дойдеш при мене, няма много, много по-щастлив от това, което си бил в Англия. И сега по ирония на съдбата, той иска да станем комши на село Стърмен, което е на 3 км от Бяла. И той има невероятна амбиция да влезе в политиката
и да живее и създаде семейство в Русе, Русенска област. Искам много да благодаря на момчетата и момичетата, които бяха в предишната листа. Те плътно застанаха зад мен, казаха, че са впечатлени, че ще работят с нас, но искат да ми дадат шанс аз да се ставя мой собствен екип, както се казва. Вчера бях изключително обиден от един ваш колега, който ти ми каза, че съм си купил листа. Можеш да си купиш листа, ако имаш някакви интереси, аз нямам интереси финансови да си купувам. Второ, партия, която събрала 1% и половина да си купуваш листа в Русия, звучи меко казано несериозно, но 40 минути разговарях с този човек и съм готов пак да разговарям с него, ако той има желание. Много благодаря предварително на всички, които ще гласуват за нашата партия с номер 21 в интегралната бюлетина. Предишните избори за мен бяха едно показно до каква степен държавния апарат и институциите могат да те оплашат. Моя офис в Русе, офиса на нашата партия, е на най-комуникативното място в града. До такава степен има страх, че хората идват, заглеждат се. Когато аз изляза да ги поканя, дори да искам да им дам химикалка, запалка, отварачка, ключодържател, някаква бележка за нашата партия, за мене, те се плашат и се тръгват веднага. За мен много по-печелища тактика е да няма никой в офиса, отколкото аз като изляза хората да биват оплашени. Тоя страх трябва да бъде преодолян. Политиката е за да сближава хората. Всички партии, които в момента се борят да влязат в парламента, в момента, в предизборната кампания, която е един месец, дават обещания и по техните думи всеки един мисли доброто на България. Само искам да кажа, че такъв парадокс, откакто е паднал комунизма в България, не е имало да имат мнозинство и да не създадат правителство. И най-малкото да направят актуализацията на бюджета, която е абсолютно задължителна, защото корона кризата, за щастие, почти пред края си, но последствията от нея ще бъдат много болезнени за всеки един българин. Пожелавам на всички партии успех, дори да не влезем в парламента, ние имахме секторна политика. Да е погледнат от обща култура, ако намерят нещо нередно, да заповядат в офиса, да кажат, да се обарят, да използват дори в техните, нали, секторни политики за бъдеще, но да почнат да работят за България. Това, което сега обещават, да го правят. И аз съм убеден, че за да върви една област напред, трябва навсякъде да са местни лица, които живеят с проблемите на града, които всеки ден са тука, семейства са им тука и е техен интерес не да се говори по най-популистските проблеми с замърсяване на въздуха, а да се говори за това, което наистина пречи на русенци и на хората от Русенска област ежедневно. Още веднъж благодаря. Благодаря и на вас за отделеното време. Успех на всички!